гости и всички вие, които усърдно сте се потрудили Коледата да бъде истинска. Както всяка година, много съм изморен, пътя е много дълъг. Никога не забравяйте, че докато вие хората вярвате в доброто, очаквате чудеса и сте щедри един към друг, аз, дядо Коледа, ще съществувам и ще ви посещавам всяка следваща година. А вие, родители и учители, много тежко. А вие, родители и учители, имате голямата отговорност да предадете от децата духа на Коледа и да ги възпитавате в взаимопомощ, доверие и любов, за да може всяка следваща година да повтаряме, че на Коледа се случват чудеса. А сега на работа. Нека се постараем в тази Коледа да създадем магията на любовта. Нека няма нито едно разплакано сърце, нито едно разплакано дете и да продължаваме да вдъхваме у децата вярата за чудеса и надежда. И че винаги трябва да се готови да мечтаят. Винаги. Имаме си много красива снежанка.